Австрийският град Китцбойл ще бъде домакин на авторитетното състезание по триатлон Ironman. Над 5000 атлети от цял свет ще премерят сили в надпреварата. Русенският клуб Далян също подготвя свои представители. И ние изключително сериозни изпитания ще присъстваме на това състезание. Ще го гледаме там. Най-големите дистанции, общо плуване, колезене и бягане са близо 300 км. Нашите участници ще участват в детската секция, в Iron Kids. Подготвяме се усърдно, надявам се да постигнем резултати, както миналата година. Последното състезание на триатлонците от Далян беше Европейската купа в Бургас. Три момчета до 15 години представиха Русе. Любим Кирилов завоюва трето място, като постижението му е най-добро сред всички българи в тази група. Клуб Далян подготвя и домакинството на четвъртото държавно първенство. То е за всички възрастови групи. Очакват се и триатлонци от чужбина. Стартата над преварата е на 5 юли неделя от 9 часа на гребната база край езерото на лесопарк Липник.